За какво би го използвал това нещо? За реглаж. Дам този гаечен ключ, искам на рандом хора да ги питаш за какво е. Айде, давай, вземи микрофона. Здравейте, може ли едно въпросче само? Не, айде, едно въпросче. За какво би употребил ето този ключ? Гаечен ключ да си завия нещо, да си отвия. Не, за какво би го използвал това нещо? Не знам, принцип съм автомонтьор са. Давай. Не знам, за реглаж. Това е за филтър. Не, кажи на микрофона. Това е за филтър. Добре, какво друго би направил с това? Бой. Може ли да поясниш за какво би точно го направил, какво може да... Кой номера? 32 ми за болт, да. Печеля ли си го? Печелиш си го, да. Имаме награда. Супер, благодаря ти. Беше ми приятно. И на мен. Масата ми казаха за какво си използва този ключ. Така да е. Един човек. Ти какво мислиш? Аз бих ходил някаква голяма гайка така, с този гаечен ключ. Интересно ми хората какво ти казаха, мен това ме интересува. Казаха ми, че не знаят, не искат да отговарят и че за коли и по колата може да се прави нещо с този ключ. Сигурно са били срамежливи, не са знали, някои не са били запознати, други за колата. Кой какво иска да си го използва и така. Чували ли си за фикс? Не. Фикс е приложение, което мога да мериш майстори за всякакви работи. Какво трябва да направя с тази информация? Си стегнеш приложението на фикс и като имаш нужда от майстор във вашия дом, да си викнеш майстор и дойдеш да изпълни работа на 100% коректно.